Дневен център Света Марина се радва на нова спортна площадка, изградена със съдействието на Израелското посолство. Предстои до края на септември да бъде довършено санирането на сградата и в социалната институция ще може да се работи с младежи и възрастни хора с различни ментални увреждания. Вътре има изградени две кухни за техната кулинарна терапия, която ще се прави за това да могат да се обслужват сами в къщи, ако искат да си направят закуска, вечеря или обяд. И другото, което предстои е след до няколко месеца да се започне и парната инсталация, която в момента не е много в ред, да се изцяло да бъде подменена. В дневния център Света Марина могат да бъдат настанени 60 човека. В момента в него има 56 души. Имаме обособени занимални, също така с работилници за кулинарна терапия. Предимно наблягаме на трудотерапията, бих казала. Занимаваме ги с различни дейности, които да бъдат полезни в тяхното ежедневие. Например, с различни форми на пъзели, разпознаване дори на цветовете, подреждат кулинарната терапия, в която се научават по някакъв начин да си приготвят самостоятелно, макар и нещо елементарно за хранене. В момента се ремонтира и домът за възрастни хора в Горна баня, завършва работата в дома за възрастни хора в квартал зона Б5, прави се ремонт и на дома за военно инвалиди в Банкя.